Залете всички ни гледате, както казахме преди малко. Ще има влог и ето говоря. Тук сме на пейката при моя вход. Както беше в моя клип. Да. И... Гидо, казвай сега какво да правим. Здравейте, аз съм... Конспирация, гледайте само него. Много яка печеска. Между другото, ако някой гледа този клип, забелязах на канала, че имам един абонат още когато... От мен. Да. Ако искате. Лайк! Абонат! И всичко. И всичко. Хубаво, защото така много ще ми вдъхновите да качваме. Да. И спокойно, няма да има само влогове, ще има и... Нали, ще има първите няколко клипа ще бъдат влогове, да ви покажа нещо за мен. А, да, и да ви питаме едно нещо. Значи, Моби Зайн иска да пуснем едни бустери. Как да пуснем тези бустери на марка Lenovo таблет? Да. Защото ако искате геймплей видеа, така много ще помогнете като... Нали, марката Lenovo, ето тук, чакай. Тук, ама вие няма да я виждате. Да. В описанието ще пише марката, ако не искате да изгледате до този момент клипа отново, ако я забравите. Да. Така. И да. Ще правим клипове на... А, да, и може да има клипове и на... Минецрафто. Да. Много ще снимам на Майнкрафт. На Майнкрафт PC. Да. И... Престани. И да. И ще снимам доста с него. Ние сме втора. Да, ние сме на Майнкрафт. Ако искате някакви съвети за Майнкрафт или нещо друго, пишете в коментарите, защото аз съм много добър в тези неща. Не много добър, но знам. Да, знае как се прави. Малко кафе. Също пишете в коментарите за тия бустери. Много ще ни помогнете. И да, значи за сега основно ще има... Очаквайте на Майнкрафт клипове. Спри бе! Ще има на Майнкрафт клипове, но за други игри още не са... Не ми знаеш, че няма да те обичаш, защото толкова насилваш. Абе, не ме слушайте, аз съм пълен идиот. Нали? И за други игри не знам още, но... Ще се върна след малко, когато измислим тема за нещо. Абонирайте се! Абонирайте се, май фринд! Не си просим абонати и спокойно. Просто искаме да сме щастливи. Не си просим абонати. Абонирайте, дайте положителен вод и лайк. Да, за този клип. Надявам се да ви е харесал. Малко кратче ще стане за първи влог, но нямаме много за какво да говорим И после, най-вероятно, ще има още влогове с чаленджи, някакви. Без чаленджи, защото е малко гадно. Следява май фринд. Добре, ще има малко чаленджи. Ice Bucket няма да правим. За какво е? Добре. Ice Bucket. Букет. Тук ще ни гледат хората как се леем със студена вода. Добре, може да не е тук. Може да е вкъщи. Вкъщи. Не сме братя, ако питате. Не сме. Приятели сме. Да. И най-вероятно тук ще се уръча клипа. Да. И
Съжалявам, че беше по-кратък. Другия ще бъде 10 минути, ако искате. Обещавам ви. Обещавам ви. Да, ще има някакви неща и за сега това беше от нас. Аз бях Фантома БГ, вие бяхте моите фантомчета. Тук до мен беше Уитнер БГ. Това беше от нас. Чао! До скоро!